Ние хората живеем на тази прекрасна планета. Но проблемът е там, че някои хора я оценяват, други не чак толкова. Някои правят и влагат в нея толкова много ресурси, а други не чак толкова много, а някои въобще не влагат нищо. Но именно по този начин, приятели, майката природа си отмъщава за някои от нещата. В този видеоклип ще видите какво необичайно, какво нещо необичайно е започнало по целия свят. Видеоклипът съм сигурен, че много ще ви хареса. И ако вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, защо пък не? Бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Също така искам да споделя с вас една много важна и много ценна новина. Ако искате интересни факти, интересна информация всеки ден, плюс това да научавате първи за моите нови видеа в YouTube, това е моят Viber канал. Напълно безплатно. Тук всеки ден вие ще може да научавате интересна информация и, както ви казах, първи да научавате за моите нови видеа. Членството е напълно безплатно. Елате да сме заедно всички. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Проривите на язовирните стени във филмите изглеждат завладяващо, но в действителност всичко е малко по-различно. Това, което в момента виждате, е най-големия и технологично напреднал язовир в света с дължина от 2 км 335 метра. И дори това чудо на инженерството не е успяло да задържи най-силното водно налягане и днес ще ви покажа до какво може да доведе срутването на стените и как човешките грешки понякога излизат скъпо. Счита се за най-голямото съоръжение за производство на електроенергия, строено някога и съдържа 39,3 кубически километра вода. Този гигантски язовир е дълъг 2 км 335 метра и 185 метра висок и е на ръба да се раздели на две, защото в продължение на 2 месеца в следствие от проливни дъждове нивото на водата в съоръжението се е издигнало до 167,65 метра при 175 метра максимум. Това е толкова много, че на 19 юли 2020 година бетонната монолитна част на язовира, тежаща рекордните над 65 милиона тона, е започнала да се огъва под водното налягане, след което правителството е решило успешно да източи водата. Били са отворени 11 канала за изхвърляне на повече от 49 милиона литра вода в секунда. Такъв поток за една секунда може да напълни 27 олимпийски басейна с дължина 50 метра и ширина 25, а следите няма да издържат. Тогава потокът от вода ще бликне със скорост от 100 км в час, а нивото на водата в наводнените райони бързо ще се покачи с цели 20 метра. Наводнението ще обхване териториите от Янцзън до Шанхай и 360 милиона души ще бъдат изложени на риск. Езерото, което сега виждате, е от Google Maps. Там се е събирало вода за напояване на пустинните земи. Около 900 милиона тона вода са били съхранявани там. За съжаление, по време на изграждането на този язовир, компанията строител е решила да спести пари и да изразходва половината от материалите, отколкото е било предвидено. На 1 май 2020 година, поради необичайни силни ветрове, се е вдигнала мощна вълна, която първо е срутила долната част, а след нея и целият язовир. От пробива е бликнала водна струя с капацитет от 180 кубични метра в секунда. Сега вижте едно сравнение. Това е преди, а това е след. Водата е изминала дълъг път от 60 км и е достигнала до границата на друга държава, Казахстан. Площ от 610 000 квадратни км е била наводнена. Това е почти цял щат Тексас. Вследствие от наводнението, гигантски сомове са се оказали на брега, които правителството дори не е опитало да разследва като причина за разрушаването на язовира. На 17 август 2009 година на Саяно-Шушенския ВЕЦ е било нормален работен ден, но в 8 часа и 13 минути сутринта се е случило това. Разрушил се и критичен компонент от системата. Голям обем вода е започнала да се издига бързо стената. Налягането е било толкова силно, че се е срутила. Водата е последвала до петите на хората и е започнала да наводнява и близките райони. Случили са се къси съединения, които са довели до пълното изтощение на хидроелектрическата врата и са останали отворени. Нищо не е можело да задържи водата. Тя е бликнала през язовира и заедно с нея 40 тона моторно масло. Всички общи щети от аварията излизат на повече от 100 милиона долара, а ремонтните дейности са се извършвали цели 5 години.
В Пуерто Рико има 38 язовира и всеки от тях е оценен като обект с висок риск. Така че когато ураганът Мария е ударил острова, е било само въпрос на време да се разруши. Езерото Гуахатака бързо е прелетял и местните бързо са започнали да бягат. Това, което сега виждате, е язовира и мощен поток, който бие отстрани. Ето как този пробив е изглеждал заснет от самолет. 70 000 жители са били засегнати. Те са били именно в тази област. Било им е казано просто да бягат. Водата ги е достигнала много бързо, оставяйки след себе си и непрекъснати разрушения. Този път язовирите са издържали, но не и задълго. Ако има повторен пробив, от резервуара ще се излият 37 милиона кубически метра вода. През май 2020 година се е появило ново езеро в окръга на Медлин, Мичиган. Възникнало е няколко часа след унищожаването на две язовирни стени във водно-електрическата централа в Мичиган поради проливните дъждове. Водата в езерото се е повишило до критично ниво. Работниците са се опитали да източат водата, но налягането е било твърде силно и язовирът се е срутил. Понеже цялата вода от него се е втурнала надолу по реката в бучащите потоци и е разделила на две автомобилният мост. Горите и полетата са били наводнени на дълбочина от 2,7 метра. Това е било най-силното наводнение в Мичиган. Представете си, че сте седнали на дивана и гледате YouTube, когато изведнъж виждате как къщата ви плува. Точно това се е случило с жителите на град Руза в Русия. След като язовирът е прелял, само за ден тук са паднали месечна норма на валежите, тъй като тръбите за отвеждане на водата са били запушени от бликащи отпадъци. Потокът вода е трябвало да задържи опасността от трите страни, но сега виждате втората от тях. Просто са били отнесени от мощен поток. Излязата вода в града е наводнила 29 жилищни участъци и две къщи. Просто ги отмил на 2 км, точно в центъра на реката. В Лаос има цели 16 водно-електрически централи, използващи язовирни стени, и две от тях вече са пробити. Първият пробив се е случил през 2017 година в централната провинция Шон Хуанг. След дъждовния сезон недовършеният язовир се е срутил. Половин милион кубични метра мръсна вода е избухнала. Калният поток е унищожил автомобилите, промишлената техника и заводи. Буквално за няколко минути водата е отнесла напълно няколко села. Само година по-късно още една язовирна стена в юго-источно част на Лаос е пострадала от екстремните метеорологични условия. 5 милиарда кубични метра кал са се излели в най-близките градове, 10 пъти повече отколкото през 2017 година. Така изглежда региона в момента. В Лаос се строят още 50 такива язовирни стени, но никой не бърза да изпробва нивото на тяхната адаптивност към непредсказуемите метеорологични условия в региона. Язовир в бразилският град Бурмадиньо е трябвало да устои на милиони тонове промишлени отпадъци, но вижте какво се е случило с плотината. Тя е била направена от много евтини и лесно достъпни материали. При контакт с влагата тя е станала много крехка. На 5 януари 2019 година язовирът се е срутил. Поток с дълбочина от 15 метра се е втурнал към града със скорост от 70 км в час. Алармата, която е трябвало да предупреди за срутването на язовирната стена, не е проработила. И хората са бързали да напуснат своите домове, за да избягат от наводнението. От наводнението толкова много отпадъци са били излети, че е можело да се напълнят 4800 олимпийски басейна. Калта се е оказала толкова токсична, че телата на спасените хора е трябвало да бъдат измити с смес от белина и специален антибактериален гел. За да изградят най-големият водно-електрически проект в Колумбия, инженерите са отклонили пълноводната река и излишната вода е трябвало да преминава през подземните тунели и да се влее в специално подготвени канали. Но ето какво наистина се е случило. Третият по големина тунел е бил осеян с свлачище. Работниците са нямали време да го разчистят и водата просто е избила запушването. Потокът е бил толкова силен, че е преобърнал многообемната строителна техника и е наводнила града за няколко минути. Само едно нещо може да се каже, гледайки тези кадри. Бягай, Форест! Бягай! На 15 ноември 2015 година се е случило най-голямото срутване на токсични отпадъци в историята. Близо до град Мариана, язовирът се е срутил, заобикаляйки резервуара с промишлени отпадъци. Повече от 42 милиона кубически метра токсични отпадъци са се разлели на над 668 км и са достигнали Атлантическият океан за 17 дни. Собствениците на язовирната стена са били глобени с 4,8 милиарда долара, не смятайки компенсацията за жертвите от наводнението.
Помислихте си, че това е Ниагарският водопад? Не. Вие гледате екстремно изпускане на вода в язовир Аравил. На 7 февруари 2017 година се е появила огромна дупка на изхода. Управляващата компания е спестила цели 100 милиона долара от строителството. Явно им е трябвало успешно ново Ламборджини и в резултат от проливни дъждове се е случила аварията. Водата бързо е преляла. Работниците тъкмо са отворили шлюзовете и са пуснали водата, за да избегнат пробива. Какво е можело да се обърка? За една секунда 2831 кубически метра вода са преминали през изпускателната тръба. И ето в какво всичко се е превърнало. Няколко дни водно шоу им е струвало 100 милиона долара загуби. И този язовир в Тексас е решил красиво да се оттегли след над 90 години служба. И неговият пробив се е случил точно пред камерата. Водата е съборила гигантска бетонна конструкция. Тя се е сгънала наполовина и след това се е разпаднала. А кипящият поток е хвърлил парчета бетон във въздуха. Това е било езерото, заснето сутринта на 14 май 2019 година. А това е вечерта. Просто огромното езеро е изтекло. Това е останало на брега. Няма ги луксозните имоти на брега вече. Лично аз вече, когато ще минавам покрай язовирните стени, ще си отварям очите на 4. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът не ви е харесал, то един дизлайк и един коментар пак би било добре. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!